като опера по стъпките тежат. До кога върху стари лаври някой ще лежат? Всяко падане е урок, е злото винаги порок е, а човечността безкрайен срок е. Хората лъжат, действите им не, утре да си по-добър, опитай мъничко поне. Лоялността е ключът към вратата на успеха. Хората изпадат в депресия, търсики отеха. В този свят на дигитални чудеса, сякаш истините липсват в човешките сърца. Истините губят се в лъжи и маски. Домашното насилие пред любов и ласки. Виртуални светове, позиорщина на мода. Да се доказваме е в човешката природа. От желание за власт, завист и омраза. Виж какво се случва в ивицата Газа. Лекции от живота, учиме уроки. Важното е да сме здрави и страниме от пороци. Борба за справедливост, защо не сме спотени? Всеки сам се бори за своите проблеми. Разделени от стени, но свързани с мечти. Искаш ли да бъдеш като другите и ти? Всичко, което прави, е скъпият ти етикет. Нагъл хитъпо,